Мисията на българина е да научи останалите народи на правото дело и правата вяра. Мога да се аргументирам. През историята, където е минал българин, той е основал държава. Но до ден днешен е останала само една. Има причина за това. Господа грешки не прави и на всеки му дава според заслуженото и колко му е отредено. Пример. Стара Велика България, на територията на днешна Украина, вече няма. Волжска България, на територията на днешен Татарстан, вече няма. Останала само Дунавска България. Има причина за това. Българите там са разпространили християнството между славянските народи. Разпространили са Божиите закони и Божията мъдрост чрез писмеността си. Закони, които българите вече не спазваме. И настъпи момента, когато българите вече трябва да се покаят и да поискат прошка от Господа и от ближните си. И настъпи момента да възкръснем нашата държава, да стане правова и праведна, която се води по законите Христови. В една истинска християнска нация начало може да стане само праведен човек. И тогава тази нация няма да се страхува от нищо. Ще се страхува само от Господа. Тази нация ще добрува и враговете ще бъдат покосени от Бога. Руските народи, те са наша рожба. Руските народи в момента се самоизяждат и самоизбиват в една кървава война. Господ ни казва, че руските народи са тръгнали по кривите пътеки. Врагът, чуждият, ги манипулира и сее раздор, а те реагират първосигнално. Господи, дай разум и дай мир на руските народи. Но първо, българите ние сами трябва да се излекуваме. Трябва да излекуваме нашата нация и нашата душа. И след това да помогнем на руските народи да се излекуват. Да им помогнем с сила, мъжество и доброта, за да излекуват раните си и да изцелят душите си. Българите трябва да покажем на Запада, че не е прав и че е далеч от истината. Далеч от Господа и е станал жертва на своите страсти. Трябва да има мир между изтока и запада. България се намира точно между изтока и запада. България, Светия Дух е силен. И с помощта на Него може да победим всички нации. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин.